попаднах, отворих случайно на текста на Капка Касабова, който ми е много при сърце. Всъщност на мен ми е наистина много трудно да избирам съзнателно, защото така се наредиха текстовете, че за мен те си говорят много добре един с друг и всъщност нямах проблем да ги подредя, защото намирах, че всеки стои добре, продължавайки следващия. Та текста на Капка се казва Музиката на руините и започва така. Защо има места по света, които усещаме в съзвучие с себе си, въпреки че никога не сме стъпвали там? А друга ден е неловко, по един едва да ловим, но не спасяем начин, сравним с романтична връзка, която не върви. Малко преди да завърша гимназията, семейството ни напусна София и емигрира на Южния остров Нова Зеландия. Веднага стана ясно, че сме се озовали на несравнимо красиво място, затова не беше нормално да се чувствам толкова изолирана, колкото се почувствах още от самото начало. Не беше логично да няма сила, нито невероятната природа, нито новия живот, който си изградихме там, способна да затвори бездната между вътрешната и външната ми представа за действителността. Текстът е преведен от Кръвена Михайлова, той е писан на английски и е всъщност един от двата текста, които не са специално писани за куфара. Той е публикуван в английско списание, другият такъв текст е на Рана Разгупта, който е част от новата му книга за Делхи. Много за това, че хвърли светлина и на другите текстове, на хората, които не са тук. Може би е добре да пробваме към виното и към приказките. Може би да покани хората да видят и да си купят книгата. Благодаря ви, че бяхте с нас тази вечер.